Фирма Каст Инженеринг е създадена през месец август 2004 година с основен предмет на дейност позициониране, GPS проследяване и контрол на горивата, на превозни средства, строителни машини и селско-стопанска техника. За почти 10 години дейност фирмата се утвърди на пазара като един от надежните доставчици на услуги в своята област, предлагайки не само проследяване и софтуер, а също така оборудване на фирми и марки, които заслужават нашето внимание. С фирма OMNICOMM ние работим от 2008 година, като използваме техните продукти, цифрови датчици за ниво на горивото, които са незаменим наш помощник и незаменим помощник в дейността на нашите клиенти. Датчиците за гориво представляват перфектен и прецизен инструмент, който с висока точност показва нивото на горивото в резервуара, също така температурата на горивото и извършва прецизно измерване и контрол на нивата на горивата на всички видове машини, на които сме оборудвали. В момента ние сме продали около 3000 машини с такива датчици. Отзивите на нашите клиенти са повече от добри. Ние нямаме проблеми с качеството на предлаганата продукция, защото нашия партньор OMNICOMM, Русия, предлага надежно и същевременно много качествено оборудване. Сертификатите, които получаваме от производителя, се отнасят за надежността, изпитания в вибрации, прах, вода и също така датчиците работят в взривоопасни среди. Към настоящия момент някои от нашите клиенти са се доверили както на нашия софтуер, така и на целия ни продукт. Имаме фирми, които също така предлагат като външна услуга това, което ние им предлагаме. В случая става въпрос за ремонт и оборудване на генератори, помпи, газови котли, горелки. Всичко, което практически има гориво, може да бъде проследено с датчиците на OMNICOMM. За нас OMNICOMM е лоялен партньор, надежден и сигурен доставчик на оборудване и ние изключително много се гордеем с нашето сътрудничество. Пожелаваме си на прага на нашата 10-та годишнина да продължим да бъдем техен доверен партньор в България и се надяваме, че нашето сътрудничество ще продължи още дълги години.